Това ден продължаваме. Меглена Кунева е тук при мен, бивш еврокомисар и главен преговарящ за присъединяването ни към Европейския съюз. Здравейте, госпожо Кунева. Здравейте. Очакваме към разговора ни да се присъедини Милен Керемечев, който пък е бивш заместник министър на външните работи. Колеги, последно имаме ли връзка с него в момента? Нямаме. Малко по-късно ще го присъединим към нашия разговор. Госпожо Кунева, поканихме ви, за да обсъдим какво се случва с стъпките, които вървим вече повече от 10 години в посока на това да станем пълноправен член и на Шенген, да влезем в шенгенското пространство. За пореден път бяхме спрени. Сега очакваме в началото на септември Нидерландия да реши дали ще даде зелена светлина, защото това беше една от страните, които ни показа, иначе казано, червен картон. Сега се струпват едни доста нелицеприятни за имиджа на България събития. Шпионски скандал с българи в Великобритания, които информират Русия. И отделно имаме един тук показан разстрел на Алексей Петров. Правят се вече такива и буквални, но и косвени връзки за това, че тези събития от последните дни също ще дадат отражение, отзвук негативен за България. Какво мислите вие? Първо, не трябва да губим никакво присъствие на духа и да показваме каквото и да било колебание. Аз мисля, че всички тези самоизпълняващи се пророчества, как ще ни спрат, как нищо няма да стане, как ние отново ще бъдем отхвърлени, не ни вършат никаква работа. Когато аз приключвах преговорите по глава правосъдие и вътрешен ред, повярвайте ми, не беше никак леко време по отношение на организираната престъпност, която беше факт. Причините са много, крият се исторически, ако щете, и разпадаща се Югославия, и много други наслоения, за които нашите партньори бяха наясно. Въпреки това, приключихме преговорите. Трудно, но ги приключихме, включително и с подкрепата на Нидерландия към онзи момент. Каква е връзката сега? Помогна? Какво ни помогна? Помогна ни това, че имахме план. Че имахме план и че този план започна да се изпълнява и ние бяхме в много близка връзка с всичките си партньори, за да докажем, че стъпка по стъпка ние изпълняваме този план. Ако минете в днешната преса от европейските страни, ще видите няколко много интересни новини. Едната е на интервю на словашката президентка Запотова, която казва, че макар че те имат шпионски скандал в пълния смисъл на думата, в страната, тя казва, все пак полицията не е била на тяхна страна. Става въпрос за престъпление по глава първо от наказателния кодекс. Наистина, изключително сериозни и масови. От друга страна, Бундесвера е уличил и разкрил много пак тежък шпионски фронт, който негов служител, който се занимава включително и с информация, и то информация за Бундесвера, че е предложил услугите си на Русия. Казвам го, за да не смятаме, че ние можем да бъдем някакъв остров и когато и да било нашата бдителност, ще може да се притъпи. Не. Това, на което в момента трябва да отговорим, е какво правим. Какви са стъпките? Да, това е факт, че има показен разстрел, но опитите да се изкара този показен разстрел като част от голяма група организирана престъпност, поне хората, които са ангажирани професионално с това, не дадоха никаква индикация. Хващам се за думата, което използвате. Да довърша, моля ви. И друго, което според мен трябва да се има предвид, е, че опита да се изкара това като политическо убийство, за това, защото Алексей Петров твърдяно от някой е бил във връзка с правителството, също не намира никаква подкрепа. Нека да не отиваме сами в тази посока, в която няма никакви доказателства. Ако има доказателства, нека да ги кажат и нека официалните органи работят по тях. Но за сега такова нещо няма. По отношение на думата, която използвахте, план, че тогава, когато вие с още много хора сте преговаряли за влизането на България в Европейския съюз, е имало план. Има ли препратка към днес, че сякаш план няма или има, но той не се следва, не се изпълнява или е в някакви размити рамки? Вижте, всеки план може трябва да бъде... Може да греша, така прозвуча. Не, аз просто споделям моя опит. Да. Дали има план, това е въпрос на правителството, на съответните специализирани органи да кажат. Сигурна съм, че все пак институционална памет има в министерството, в съответните служби и те могат да я използват максимално. Но всеки един план трябва да се оживи.
Планът може да се оживи само през хора. Само пред хора, които работят върху определена тематика. Аз имах този късмет, този шанс да работя с много мотивирани хора. И мисля, че това е много важно да се направи и сега. Мотивацията в екипа. Направи ми впечатление при правителствената пресконференция, че се заговори за необходимост от по-добра координация. Точно това беше. Това е много, много сериозен сигнал, че по аргумент на противното, тази координация в момента не е достатъчно добра. За това, че липсва доверие в професионалното ръководство и то на най-висока степен, на най-високите етажи между политическото и професионалното ръководство на Министерството на вътрешните работи. Това са изключително сериозни индикации, те трябва да се адресират. Също така, състоянието на службите, състоянието пак, отново ще кажа, на доверие, което твърдяно липсва. Ако е така, значи ние имаме много сериозен, иерархичен, професионален проблем и липса на достатъчно здрава спойка между професионално и политическо ръководство. Така не може да продължава. Добре, след малко ще ви попитам дали политическата стабилност дава отзвуки на тази спойка и координация между службите, защото виждаме как идват едни рокади по върховете на службите, идват други и правят същото. Случи ни се един много кратък период от време, в който имаше размествания. Милен Керемечев, бивше заместник министър на външните работи, е вече на пряката ни линия. Здравейте, господин Керемечев. Здравейте, добро утро. До сега си говорихме с госпожа Кунева за възможния отзвук и от шпионския скандал, и от разстрела на Алексей Петров в Европа и изобщо в шенгенското така семейство, да се даде зелена светлина на България да стане член на шенгенското пространство. Какъв е вашия коментар? Правите ли връзка изобщо? Вероятно ще добавите и вие още други предпоставки, които вероятно ще направят трудно присъединяването ни към Шенген. Слушам ви. Аз съм настроен доста скептично относно присъединяването на България в шенгенското пространство, даже и в следващата година, защото, съжаление, през последните години България не слиза от първите страници на западните медии, и то само с негативни коментари. И както се вижда, пробива в сигурността на границите ни, високата корупция, чадъра, който явно има и върху трафика на хора през границата ни, а и освен това видяхте не само знакови убийства, проблеми с български граждани, които са обвинени в шпионаж, но спомнете си за едно избирвано лице от Интерпол, червена бюлетина, което се оказа в България и почина в България, говоря за единият брат Галеви. Всичко това показва, че нашите граници за пореден път будят недоумение, тяхната охрана буди недоумение в нашите партньори. Трудно можем да докажем, че България е стабилен и предсказуем член на външната граница и охраняваме външната си граница по възможно най-добрият начин. Хващането на толкова много мигранти в вътрешността на страната, а не на граничните пунктове, също показва за пробив. За съжаление, преди ден имахме такъв система. Случай. Да, да, и то в центъра на София. Така че всичко това и всички тези коментари по никакъв начин не помагат България да има едно стабилно присъствие в медиите в позитивна гледна точка. Ще дам пример за Хърватия. Хърватия много бавно, спокойно и с известната доза лобиране в добрия смисъл на думата, успя да постигне своите цели без много скандали, да сте чували нещо да се е случило последните години в някакви тежки проблеми. А ние стоим в медиите само с негативни новини, което, отново казвам, по никакъв начин не ни помага да изчистим имиджа на това, че върховенството на закона в България, това, което ни обвиняват и останалите страни членки, като Нидерландия, като Австрия, че върховенството на закона всъщност има
промяна в последните години. Добре, госпожо Кунева, по отношение, преди да стигнем до политическата стабилност, хубаво е да обсъдим и външната ни граница. Безспорно, това беше основната тема, заради която Нидерландия ни даде червения картон миналата година. А сега пак споменахме случаи не само преди ден на Орлов мост. Изобщо доста така сериозна тенденция се оформи това с мигрантите. Абсолютно не е обезпокоявано да се озоват и то след инцидент да се разбира за тях в България. Къде е проблема? Някой тук у нас не си върши работата, не иска достатъчно помощ и съдействие от Европейския съюз или нещо друго, не знам. Вижте, и двете тези, които вие предлагате, че трябва да се работи повече и по-добре и с по-добра организация, аз завърших нашия разговор преди малко с това, че не може да казваме, че няма координация. Това е много... И след това да не се вземат... И то не да го казваме мерки. Ние медиите, да го казват властите. Това е добре, че е казано. Това означава, че има разбиране, че е необходимо да се промени нещо. Но в момента, в който го кажеш, когато си на властова позиция, трябва веднага да предложиш план. Защото какво правим в момента? Ние казваме... Ето тук и в вашето студио... Констатираме проблем. Не само констатираме проблем. Ние... Казваме защо България не може да стане член на Шенген. Това е за мен абсолютно простреляване в краката. Ние сами стреляме срещу себе си. Това, което ние трябва да направим, особено ако аз съм била в институционално качество и аз не мога така да говоря за страната ни. Това, което аз искам да направя е и което бих се опитала е да кажа защо България от външно-политическа гледна точка трябва да влезне в Шенген. Защото това е сигурност и за самия Шенген. А защо това говорено от властта не е по-силно и по-завладяващо, отколкото негативното говорене? Понеже говорихме за... Господин Кремичи говори за Хърватска. Въпросът е, че Хърватска насити пространството с много позитивни образи за себе си. А ние стоим към негативните, без да правим нищо, за да наситим с позитивни образи. Извинявайте, хрумва ми нещо, приемете го като поток на съзнанието. Аз изключително се зарадвах на наградата на Георги Господинов. Тази награда обаче нямаше да бъде възможна, ако нямаше превод. Превод. Колко дава България в момента за превод на български автори? Дали се увеличи след като Георги Господинов направи този голям пробив? Мисля, че не. Ами не. Всъщност, тревожното е, че са намалели парите за преводи. Това не е добре. Ние трябва да видим... В момента имаме изключителен успех с български шахматист. Какво правим от това? Ако е необходимо да стане България по-позната с добрите неща, които се правят у нас, нека да имаме някаква стратегия по този повод. И тя да не е свързана с туризма, ако може. Да е свързана с други неща. Ако ние имаме и сме разпознали, че имаме определени недостатъци в областта на управлението, нека да видим как се грижим за държавната администрация. Нека да видим този закон за МВР работи ли след като има такова драматично неразбиране между политическото и професионалното ръководство. Две са министерствата най-малко, които имат специални закони. Това е закона Външното министерство, закон за дипломатическата служба и закона за Министерство на вътрешните работи. Нека да видим какво работи и какво не. Едно от нещата, които на мене ми направи много лошо впечатление, е закриването на Министерството на държавната администрация преди много години. Аз не съм го откривала. То не беше и по времето на НДСВ открито. Беше преди това. Но аз мисля, че това, което на нас ни липсва до ден днешен, това е добра грижа, добра мотивация на администрацията във всяко едно министерство, защото в последна сметка те изнасят преговорите на държавата. Освен политиците, които трябва да пазят малко дистанция, когато се блъскат един с други, когато непременно държат да вземат политически дивиденд от някоя трудна ситуация в страната, спрете за малко. Добре. Спрете за малко. Ако направим тези две неща, тези две стъпки, тогава ще се оживи нашия план и за Шенген, и за еврото. Иначе просто няма да стане. Ние даваме аргументи в посока на обратното. Господин Кирамичев, на мен лично ми звучи изключително логична тезата, че наистина ние в момента говорим защо България няма да бъде допусната до Шенген, което само по себе си наистина не изглежда, не е просто красиво, ами не е логично, може би. Има ли проблем в действителност с имиджа, който самите ние, властите, не си дават сметка колко всъщност е важен, когато се говори за дипломация, за преговори?
За да има позитивни новини, ние трябва да ги изработим. Как се изработват позитивни новини? С реални действия. Реалните действия означава ние да се похвалим, когато не само хванем шофьор, който превозва в буса си 50 мигранти полуудушени, а в момента, в който ние хванем неговият организатор, в момента, в който ние хванем цялата престъпна група и чадъра, който се разпъва над тях. До момента, до който ние стигнем до най-високите нива на тази корупционна, тя и корупционна схема и я покажем на своите партньори. В момента, в който ние покажем намаляване на мигрантските потоци с проценти. В момента, в който ние покажем стабилност на икономиката, повишаване на инвестициите в България, по този начин покажем, че България е стабилен и предсказуем партньор и в бъдещето в еврозоната. В момента, в който ние спрем да имаме разнобой между институциите и излизаме с едни и същи наистина позитивни новини пред нашите партньори в НАТО, доколко България е стабилен и предсказуем партньор на същото крило на НАТО. Тоест, ние трябва да произведем тези позитивни новини, но те трябва да все пак да излязат в реални резултати от борба с точно тези язви, които ние в момента имаме. Ние в момента имаме язви. В западните преси ние излизаме с тези язви, за да можем да ги адресираме и да можем да покажем, че сме постигнали нещо. Защо не можем да произвеждаме всички тези позитивни новини, като го казвам абсолютно далеч от идеята за клишето? Позитивни новини, че се справяме и с корупцията, и с мигрантите, и с организираната престъпност, и с правосъдната реформа. Ами, за съжаление, тези, които са така най-гласовити, са тези, които явно и съвсем целенасочено и с явно доста добре организирана кампания говорят само негативи. Виждате, че негативната кампания за влизане на България в еврозоната е много по-силна и много по-гласовита, отколкото това, което прави правителството и при Народната банка. Това, че има 36% неодобрение в българското общество за влизане на България в шенгенското пространство, за мен е единствено и само плод на неразяснителната кампания, която трябва да има в нашето общество за обясняването на позитивите. Тоест, много по-грамогласни са тези, които са против България да продължи да бъде стабилен и предсказуем член на европейското семейство, отколкото тези, които дават позитивите от това ние какво спечелихме за последните години като членство в Европейския съюз. Да, тук се сещам само, че имаме и средства заделени, доколкото знам аз, за кампания за присъединяване към еврозоната, за еврото, да се обясни на хората какво е то евро. Обаче това нещо не се случва. Благодаря ви, господин Керемичев, за този разговор. Ще ви очаквам следващия път в студиото. С госпожа Кунова завършваме тук разговора. Искате да добавите... Не оценявам ни най-малко негативната кампания. Тя доведе до излизане на Великобритания от Европейския съюз само с 3%. Тъкмо защото негативната кампания беше по-гласовита. Но нека да приключим нашия разговор така. Ние можем да си отговорим на въпроса защо? Защо ние искаме да влезнем в Шенген и в Европейския съюз? Единственото нещо, което дава стабилност, ако щете инвестиции в България в момента и качество на живот, това е нашето членство в Европейския съюз. Тоест, нашия интерес е Европейския съюз да бъде силен, включително и с нас. Ако този отговор на въпроса защо сме на едно мнение всички, струва ми се, че все пак по-голямата част от нас, българите, сме на страната на Европейския съюз, минаваме на въпроса какво трябва да се направи. Това, което изброихте и вие в началото на нашия разговор, е част от дневния ред. И сега остава изпълнителната власт, тъкмо защото е изпълнителна, да отговори на въпроса как. И ако това се направи бързо, с убеденост и се оживи този план през обществена подкрепа, аз мисля, че ще успеем. Ние нямаме друг шанс за напредък, освен силен Европейски съюз и България с колкото се може повече присъединявания към него. Особено тогава, когато те са подкрепени, както беше по време на преговорите, от 70-80% от българските граждани. Благодаря ви, госпожо Кунева. Очаквам ви отново в студиото. Ще изчакаме да видим началото на септември какво ще каже Нидерландия. Със сигурност ще има още много теми
и включително Шенген. Никакво спиране в развитие. И никакво обезкуражаване и никакви отчайващи сигнали от България. Иначе, как ще кажа, стреляме си в краката. Благодаря ви. Реклама, уважаеми зрители.